Здравейте с вашите въпроси, скъпи приятели. Марио Развигоров се интересува от това дали има някакъв тип забрана или ограничение на така наречените фейк стопове, т.е. на тези симулации, които механиците правят, че ще приемат някой от своите пилоти в бокса, за да сменят неговите гуми, а в крайна сметка не извършват подобно действие, нещо, което механиците на Мерцедес направиха по време на състезанието на Моца. В крайна сметка няма подобно ограничение. Това е част от дребните игри, които могат да правят отборите помежду си. Никой не би могъл да забрани по един или по друг начин да има подобни действия. Често пъти има недостатъчно добра комуникация дори между бокса и пилота. Ако радиото, например, не работи достатъчно добре, а пилота се ориентира единствено и само по питбордовете, по тези огромни черни пана, върху които има изписани надписи за дистанцията или за влизане в бокса, както беше на времето в Формула 1, но тогава може да има някакво неразбиране в комуникацията на екипа и на отбора. Така че няма ограничение в тази посока. Може да се опиташ да заблудиш съперника, да го принудиш той да влезе, да се хване на една подобна въдица, но в модерната Формула 1 това не се случва. В миналото, между другото, с подобни фалшиви действия се е променила стратегията на съперниците и се постига успех. Така че отборите продължават да се опитват в тази посока нещо да направят, но вече нещата са съвсем, съвсем на друго ниво. Но по отношение на правилата няма ограничения в тази сфера. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.